Отборът на Старозагорци отпътува за плевен днес, ден преди мача от първенството. Старозагорци ще проведат една тренировка в зала Балкан Строй. Юлия Рабаджийски пропуска мача заради травма в коляното, като неговото място ще бъде заето от Петър Танков. В отбора ръководен от Любомир Минчев няма други сериозни проблеми с контузийни баскетболисти. Двобоят е от изключително значение за двата отбора. При победа Беро ще измести Спартак от седмото място. В момента зеленобелите имат в актива си 3 победи и 17 загуби, плевенчани с 4 победи и 15 загуби.